Здравейте на всички! Добре дошли в чисто новия ми влог, в който днес ще видите престоят ни на Балкана. Точно така, ще се качим на Балкана, който съм ви показвал толкова пъти, който сте го виждали толкова пъти. И най-накрая ще се качим на него. От една година не сме се качвали и аз много се вълнувам. Наистина много се вълнувам, защото аз искам просто да видя каква красота е отгоре. Да видя Априлци, ама от високо, от Балкана. Защото, да, просто ми е мечта. Той ми се е сбъднала 2023 година. Да, тогава. И беше яко, много яко. И да, аз говоря така, защото просто много се вълнувам. Просто ще се видим след малко, когато отидем в колата, в която ще се качваме за Балкана. Вижте какви гълъбчета намерихме. Много са готини. Чакайте да си взема микрофончето. Вижте ги колко са... чакайте. Ето ги щъркалчетата, тези белите. Вие предполагам ги виждате, защото аз не ги виждам много добре, ама се виждат. Виждат се. Това е старта на нашата... Да. Ето го и Войчо. Ето го Войчо. Да, ето го Сашко. Кажи здрасти. Здрасти, Сашко! Да. Браво на Войчо. Браво на Войчо. Войчо, и стартираме, отиваме на Мараги Дик. Да. Тук двете щъркалчета, много са готини. Войчо, не така, моля те. Как така, бе? Ще се видим след малко. Вече сме тук и сега само трябва да си затворя несесерчето за осмото и да го прибера това за самата камерка. Така. И сега тук го затваряме това нещо. Оп. Така, готови сме и сега слизаме от колата и се качваме в Пинцгавъра, който сега ще ви покажа как изглежда. Така, затворих Маздата и ето го Пинцгавъра. Така изглежда тая кола. Огромна е, не е малка и тя е за такива пътешествия. Ние ще се качим там на Балкана. Модерна работа. Опа! Тази кола не е никак малка. Може ли вече камерата? Thank you. И това е колата отвътре, вижте. Ето я. Тук е като автобус. Буквално като автобус. Ето го и Войчо, който се мисли за печага. И е печага. Хора, много се вълнувам. Чакайте. Айде. И да, скоро тръгваме. Да. Не зная. Тишо в момента е отгоре, искам да ви покажа тавана. Как се мачка на места. Видяхте ли виждате ли тавана как мърда? И тук прозорчетата са пластмаса. Чакай. Ето ги, пластмасови прозорчета. Нямам търпение да се качим. Искам да ви покажа къде горе-долу ще сме. Ние вода взехме. Там ще сме ние. Ние ще сме зад Мараги Дик. Там отзад. Точно така, чухте правилно. Ние ще сме там отзад. Там се намира хижа Табите. Ще се видим, когато тръгнем. Тръгнахме! Между другото съм забравил, че е толкова шумна тая кола, ама няма проблем, нали е яко? Ще викаме! И трипа започна. Вече сме горе на Балкана
Ама тръгнахме към Марагедик. Ето го Марагедик. Ей, това е връх Марагедик. Ние сега сме някакси зад него. Така се пада, зад него сме. Ей, насам. Сега. Ей, сега е време за стръмно малко. И аз малко се притеснявам. Еми, защото отдавна не съм катерил такива склонове и да. Вижте каква красота. Ей, там долу е Априлци, ама то още не се вижда. Като се качим още малко нагоре, ще се види. И още като се качим по-към края, ще се види връх Ботев. Доста е топличко. Вижте. Погледнете. Не, ама ние още сме до хижата. Сега ще ви покажа Априлци, доколкото успея. Колкото успея, ще ви покажа Априлци. Защото наистина в момента не сме най-нависоко. На Марагедик е доста по-високо. Защото както виждате, не е ниско, ама в същото време не е и високо. Защото първенеца на Стара планина е Ботев все пак. А на второ място е Триглав в Стара планина. Триглав е и този връх. Хората го наричат връх Голям Кадемлия, така че за да знаете за кой връх ви говоря, връх Голям Кадемлия. Тъй, тръничко е, ама ние още сме в началото, той има бая стръмничко. То ще е доста стръмничко нагоре. Тук всякакви цветенца. Хайде. Вече сме малко по-нависочко. Там виждам се влево от тука. Щях да падна. Предполагам, че съм го заснел. Там има хора. Значи ще се срещнем с други хора, които обаче слизат от Марагедик. А ние се качваме. Вичо, спри тези работи. Опа. Гледайте какви храсти. Мале, колко е красиво. Уху! Опаля! Вижте каква красота! Еми, ей от тука. Ей, ето е тука пътечката. Да. Ще се видим, когато се качим малко по-нагоре. Вече се поизкачихме и сме... И гледайте какво ни чака. Гледайте. Ай, че малко ценихме вятъра. Вижте какво ни чака до върха. А Никити горе е хубаво. Малко ще се отдалеча от Войчо, защото ми прекъсва влога. Аз не искам. Тъй, че аз се качвам сега и мисля, че аз ще съм първия на върха от нашето трио. Опа! Вижте. Някоя капка кафе да не е паднала. Голяма красота. Добре ли си, Ники? Да, до някъде. Ние спряхме преди малко на една спирчица да пием на водичка. Вижте. Кривнахме ли малко?
И Войчо в началото на качването ми казва: Сашко, вече трябваше да те виждам на върха. Айде бързо, искаш ли да те телепортирам? И аз викам: не. И му избягах. А сега големите ми избягаха от мен. И аз съм най-назад. И вероятно аз ще съм последният на върха. И ето го върха, ето го и Сашко над върха. Сашко, ела тука. Ела насам. Виждам от тук парка. Добре, Аз съм навътре. ето го. Виж, ето е хижата там. Успешно. Мисията е успешна. Ей, тук е някъде срещу нас. Тук сме някъде. Голям кеф. Не се чудете защо не сте видели кадри от Марагидик. Просто понеже много ми хареса, събравих. Но няма значение, всичко е наред, изкарах се всички нерви и поспах и сега съм по-добре. Но иначе ние слязохме от тая урва. И сега мисля да ви покажа хижата и откъдето идохме. Само че първо трябва да стигна до там, защото хижата не е веднага до гора. Не е до гората. Трябва малко да се походи, за да стигнете. И аз в момента ходя доста бързо, даже ще се затичам, за да стигна по-бързо. Опа! О! Добре. Къде е пътя? Ето го. Значи... Чакайте да стигна. Оле, чакайте малко да стигна, защото не е лесно. Значи, по този път, като тръгнеш надолу, отиваш към Априлци. Ние минахме от тука. Гледайте Марагидик каква красота. Ние сме сега зад Марагидик. И ние бяхме на това нещо и там. Ние бяхме на острото. Но иначе от тук се минава и ето я хижата. Там. И сега трябва да стигна до тази хижа, защото тя не е много близо, но не е и много далеч. Така че аз сега минаваме и от тук. И стигаме до хижата след мъничко. Даже ще се затичам, за да стигнем по-бързо. Ето я хижата. И ето я красотата. Оле, много е красиво. Ето тук има едно куче.
виж, приятел. Не знам каква порода е, ама прилича на Golden Retriever, ама собственика на хижата каза, че не е Golden. Няма да ви показвам напълно всичко, защото просто не зная кое, къде, какво е, но ще ви покажа там, където съм бил преди. Значи и тук е паркинга и ние се качихме с ето тази кола. Сей този Пинцгавър и пише тук Априлци. Гледайте кой е яко. Това е колата, мисля, че е на собственика. Тук има скаричка, ето го собственика, който сега пече. Това е Лучец. Ето я и баба ми. Да. Ето го Любчо, помните го. Ето го тати. Тата, и кажи здравейте на хората. Здравейте, хора! Тук е входа. След малко ще идем в двора. За влога. Тук пък, като влезеш, те очакват тези чехи. И ето тук са баните и туалетната. Тук е женската туалетна, знам, не може да влизам, но аз влизам, за да ви покажа. Ето я туалетната. Тук печка, парно. Това е тук кошче. Това мисля, че е за ръце. Огледала. И ей тук мъжката туалетна, в която мога да влизам. Значи ето тук има за съжаление само една мивка. Това не помня как се нарича. И туалетна. Да. И тук пък парно. И ето тук още едно парно. А ето тук е мястото за ядене. Ей тук, ако искате, може да се седне. Тук има всякакви вина, тук плетени неща от собственика. И ето я и трапезарията. Голяма е, не е малка. Телевизията. И тук, като слезете по ето тези стълби, става малко по-хладничко. Тук столчета има. И тук тази стая не знам каква е. Май е баня някаква. Но ето тук е фитнеса. Което не е точно фитнес. Не знам какво е това. Фитнес, че да се каже. Тук мисля, че това е сауна. Отключено е. Тук е по-топличко вече. Вау! Това е много яко. Вау! Аз за първи път влизам тук и излизам, защото не зная какво да очаквам. Така, сега като се кача по тези стълби, ни очаква ето този бар, който ми харесва адски много. И тук като минеш така, влизаш в бара. Ето тук е кухнята. И в момента има доста народ, защото след малко ще ядем. Ето я мама. Тук е бонус кухня, ето го и Войчо. Тук някакви работи. Тук е склада за храна. Дано да мога да влизам. Ето го склада. Много як. Но аз излизам от тук. Така. Чакайте, че и аз имам чувството, че ще се загубя в тази хижа, макар че ми е много позната. Хайде. Сега отиваме да ви покажа нашата стая, но преди това ще ви покажа терасата. Защото тя е голяма, не е маничка, наистина огромна тераса. Ето я там, после ще ви я покажа. Тук, като слезете по тези стълби, ви очаква ето това куче там. Белгийска овчарка, виждате ли я? Там една черна муцуна.
Но ей тук сега, ей тук тази дъска е мишената на тази дъска. Има мишена и един въздушен пистолет. И ей тук гигантска красота. Ето е белгийската овчарка. Ей тук, майко! И ей тук е със столчета. Тук имаме столчета. Този стол, плетения, е на собственика. Сега пък отивам да ви покажа стаите. Не знам дали сте разбрали къде е къщата. Мали, аз доста време ви показвам къщата. Така. Сега отиваме да ви покажа нашата стая. Така. Тук не знам какво и няма да влизам. Просто защото не искам. Ето тук по тези стълби, като се качиш. Ето това е стая първа. А ние сме в тази стая, която сега ще ви я покажа. Тъй. Така, ето го входа и ето тук е банята ни. С вана даже. И ей тук, това е за къбли. Тук има гардероб. Това е камината, врата. Това е вратата. Дивана. Тук е едно огледало. Ето. Тук е стол. Това е туалетка. Стол, масичка и две столчета. Телевизорче. После ще изляза на тераската. Тук е някакво шкафче. Тук пак шкаф. И леглото. О! То тук долу е скарата. Но да. Ей, сега се връщам. Не гледайте, че съм с спусната коса, просто малко се изкъпах. И сега ще изляза и на тераската. Как да изляза? И ще ви я покажа през прозореца. Ето е тераската, аз не съм излизал. Няма значение. Айде. Потегляме, мисля да ида навън. И да ви покажа. Искам да ви покажа. Искате ли да се поразходим малко както вкъщи? Ей тук на екрана ще ви излезе малко клипчето. Хайде, излиза. Здравей! Как си? И то ми изглежда пухкаво като Мари. Но сега ще се поразходим. Даже мисля да се поразтичам. Да се кача ли малко нагоре? Да се кача ли малко нагоре? Не мисля. Но сега ние отиваме да се разходим. Но преди да се разходим, искам да ви покажа кученцето. Тук където е. Което дано да е навънка, за да го види. Дано да си е в дворчето там. Ето те. Как си, бе, приятел? Виждате ли го? Не. Ето го. Здрасти. Виждате ли го кучето? Ето го. Този приятел. Прилича ми много на Golden Retriever. А май не е Golden Retriever. Не пишете в коментарите. Не ми пишете, че е Golden, защото собственика каза, че не е Golden Retriever. Знаете ли какво? Смятам да се кача, вместо да се качвам там горе на Марагдик, смятам да се кача ето тук. Не ей там, а ей тук. На това хълмче. Ще отнеме малко време.
Ама аз се изкачих на Марагидик с Войчо ми и Ники, наш приятел. Така че какво ми пречи да отида? Реално ми пречи нещо. Мама и тати няма да знаят къде съм. Макар че те ме знаят, че аз обичам да обикалям, така че вероятно знаят, че обикалям някъде, ама то все пак тук си е Балкан, не е долу на Маришница там да ми е познат района. Тук въобще не си го спомням района. Мале тая коса колко ми пречи. Тази пръчка е наша. Тази пръчка я помня. Ще трябва да се кача, вижте къде. Трябва да се кача ето там, горе. И там. Ще ми отнеме малко време, аз вече се изморявам. Но няма да се отказвам. Чакайте, трябва да ви покажа. Трябва задължително да ви покажа каква красота. Гледайте. Уху! Това е Марагидик. Баят доста потухва, което не ми харесва, но не ми е студено, защото аз не приемам студа. Студът за мен е топло, а топлото за мен е горещо. Така че нищо не може да ме спре. Само този вятър, дето ми прави косата на очите. Но иначе вижте ми, аз очаквах повече да се веча, сега е натежал заради кока, който си бях направил. И почти наближаваме до Марагидик. Мини Марагидик по-скоро. Голяма красота! Не издържам. Майко! Ето е Балкан, колко го обичам. Чакайте, не мисля да се опитам да ви покажа колкото мога априлци. Чакайте. Ето го априлци там долу. Там много не се вижда. Жалко, че на камерката не пише колко е часа. Защото ако пишеше, щеше да е идеално. Е някъде към 8. Към 8:30 мисля, че доколкото видях на iPad-а. Но ние почти се качихме. Защото това там не е никак близо. А отдолу ми изглеждаше близо. Вижте, ето е голямата тераса. Май ме викат. Чакайте, трябва да сляза бързо. Защото аз съм доста далеч от хижата. Ма не е най-далече. Майко, че е голям Марагидик. Трябва да сляза, защото май ме извиках. Чакай, аз сега слизам. Давай. Чакай, че ми дойде. Викат ме. Отивам. Не гледайте, че така
се да всичко. Така, тук сме. Чакайте, че кацат всякакви мухи по камерата. Влизам. Оба! Вътре сме. Ще се видим след малко. Извикаха ме за да се облека. Войчо, здравей. Сключено е, нали? Ами, тръгвам, бе! Хайде! Просто ме извикаха да се облека. Че ме стресна. Айде! Тръгваме! Голяма красота. Ето го Мара. Ето го Мара Гидик. Що ахкам, не зная. Ей, тук по това стъпалци и се качваме. Пак Мара Гидик. Моля? Какво? Войчо отива някъде. Не знае къде. Отива някъде. Аз си се качвам на този хълм. Хайде! Мале! Каква красота! Луната! Вижте! Чакайте! Виждате ли го е това нещо? Това е луната, която е полумесец. Оп! Хайде! Малко да се позабързаме. Ей, тук ще мина. Ей така. Уч, какво снима? Мара Гидик снима. Но то тук по-хубаво да снима. Защото тук по-красиво. Както иска. Опа! За тези от вас, които имат колелета, колко бързо карате? Защото аз веднъж карах с около 20 на километра и не беше бавничко, беше си доста бързичко. Добре. Сега ще трябва да мина от тук. Да хвърлим камък за късмет. Опа! Ще мина от тук, защото да, почти се качих. Майко, каква красота! Ние бяхме на това второто, на това, дето ви го сточа. Много яко. Качваме се. Малко даже ще се забързам и сега пак ще хвърля камък за късмет. Не фръкна далече, ама си фръкна. Само му се притеснява да не тупна камерата, така че няма да рискувам. Тук поне не е толкова стръмно. Голяма красота е. Ма наистина голяма.
Ето е пътеката. Да! Каза ми, че не ме вижда. Ето го. Той ще иде? Не знам, може би той иска да се разходи. Почти сме горе. Майко, тази коса. Почти сме горе. Мале, каква красота! Ужас, много яко. Брутално. Те. Аз като се качих на високо, ще появи още една част от Балкана. И тази част е до ушите. Ама не уши, не такива уши, а балкански уши. Ма те не се виждат. Еха, това е невероятно. Тук съм. Той Войчо реално искаше да дойде, за да ми покаже едно място. Майко има коса в устата. Ето го. Айде де! Аз изкачих по-бързо, нищо, че бях по-бавен. Какво искаш да ми покажеш? Няма страшно. Много яко. Наистина е брутално. Да. Аз съм мисля, че ще се Не. Ние като сме там, отстред го виждаме малко по-отстрани. Защото сме в различен ъгъл в момента. Голяма красота. Честно. Аз сега не разбирам. Ние зад Марагидик ли сме или сме някак до Марагидик? Отстрани? Ама аз мисля, че сме зад него. Абе, Войчо, зад него сме. Абе, Войчо, зад Марагидик сме си. Така, аз и тук ще се кача по-нависоко малко. Ето го Марагидик. Много яко. Войчо, я припъти оператор. Гледай екранчето. Аз съм с брошка, то ще се чува. Много ми харесва. Чакайте, добре, брошката. Това е най-хубавия, красивия Балкан, на който съм бил. Брутално. Много ми харесва. Това за мен това е мечтаното ми място. Много е красиво. И от върха се виждаше хижата много мъничка, много малка. Наистина е. Много е красиво. И там се вижда и Черни връх. Тук Априлчинския Черни връх, не Софийския Черни връх на Витоша. И там долу е връх Острец, ама не зная дали го виждате. После ще се опитам да ви го покажа колкото мога. Още много спра си кефи. Този път там, този води към връх Ботев. Ние сме ходили на връх Ботев няколко пъти, но сега просто няма как, защото ние дойдохме за да вземем едни плетени неща и да си направим почивка, екскурзия малко. Защото
Искаме вече да разнообразим. Но от другия месец ще престоен и ще е по-голям и ще има втора част на видеото, която ще е по-дълга със сигурност. Колко е красиво. Там се вижда всичко. Виждам доста голяма част от априлци. Много ми харесва. От този вятър ми влиза коса в устата. Ще да кажа остава в косата. Много ми харесва. Там е малко от другата от Балкана, другата му част на Балкана. Много го обичам този Балкан. Я покажа и този връх там. Този връх е връх голям Кадемлия. Исках да кажа връх Триглав, но може би вие го знаете връх голям Кадемлия. Но аз го знам връх Триглав. Макар че то Кадемлийското пръскало е до връх Триглав, така че има логика да се казва Кадемлийското пръскало, защото голям Кадемлия. Кадемлийско пръскало. Значи, мисля, че истинското му име е голям Кадемлия. Не съм най-сигурен. Но мисля да слизам вече, защото наистина доста потухва. И Войчо ми извика да взема камерата. Вече камерата е в мои ръце. И сега ще трябва да си закача брошката. Така. Айде, готови сме. Наистина. Да. Ето е голяма красота. Да. Аз слизам. Да. Аз вече почнах да съм доста самостоятелен и искам да го доказвам и се избягвам, за да докажа, че мога и сам да направя това, което искам, а не с родители, защото аз вече и раста. Вече съм почти на 10 години, остават 71 дни до рождения ми ден. Утре 70 дни. Остават ми 2 месеца и 11 дена до рождения ден, което е много скоро. И аз много се вълнувам, защото още не съм измислил как ще изглежда тортата. А темата ще е на как да си дресираш дракон. Тези, които знаят този филм, как да си дресираш дракон, трябва да пишат в коментарите. Оп. Тук е малко неравничко и малко от време на време така си кривя крака. Оф, ама голяма красота, да издържам! Май сега малко се чува по-силничко, така че ако се е чува по-силничко, да, не съм искал да е по-силно. Ама просто много се наслаждавам на красотата, докато още мога, защото вече слизаме. Сега тук мисля да мина през тези храсти. Това си е предизвикателство, аз трябва да прескачам. И тогава, боцка дори през дебелият ми панталон, който не е най-дебел, ми боцка доста. Ама доста. Айде, слизаме. Знаете ли какво? Мисля да се позабърдам. Айде! Тичаме. Оп! Ай така държа брошката, за да не падне случайно. Но той да падне, тя е на меко, защото е тръгва. За сега е. И аз още тичам. Ама вече се позабавя. Войчо нещо говори горе. Не зная какво казва. Нещо сега. Май нещо ме заплашва. Ама не виждам. Опа!
Оп! Майко! Балкана. Ако идвате на Балкана, ви препоръчвам хижа Тъжа. После ще ви обясня какво се случи днес. Защото, нали, забравих да снимам, което беше много гадно. Но поне вече снимам. Така. Доста се поизморих. И доста подухва. Но не ми пречи. Не са запалили камината още. Ако я бяха запалили, щях да се изкефя много. Ама не са я запалили, защото не пуши нито един от комините. Вече Марагидик не се вижда. И ние утре ще си вървиме. Който аз хем се радвам, хем не, защото тук много ми харесва. Хвърлих някакъв камък, който не отиде много далече, защото аз не го хвърлих много силно. И не се четете защо така гледам. Просто много ми се доспа. Затова сядам за малко тук, защото направо не стържа. Как ми се иска сега да се отклоня за Ботев. Ма не мога, защото все пак е доста далечко. И сигурно ще ми отнеме една нощ да стигна, което няма да го позволя. Искам да ви покажа как ще се кача върху ето тази кола. Оп! О, не. Чакайте. Не намерих начин. Няма да си качвам. Без това ме е страх да ми падне камерата, така че няма да рискувам. Но мисля, тук да се разходя наоколо. Няма да ходя далече и тук. Това? Що? Не знам. Тако. Айде, оправих. Просто беше заел от стойчицата на камерата. Айде. Какво е това? Чакайте, вижте. Какво е това? Не знам. Там, вижте. Ето. Няма значение, но... това там, какво ми е интересно да видя? Чакайте, че тая камера е вече много неконтролируема. Да сляза ли там? Няма да слизам. Не искам. Но сега аз трябва да открия, да намеря какво. Не. Ще трябва да се кача, защото май чувам кола или река. Предполагам, че е река. Но искам от тук да видя пътя, защото аз го забравих, макар че дойдохме преди няколко часа. Около 5 часа. Около 5-6 часа. Преди около 5-6 часа дойдох. Ето го пътя. Добре, няма да ходя до там. Майко, не мога да спра да се наслаждавам на тази красота. Защото, както виждате, не е нормално красиво. А от тук пътя може да ви изглежда малък. А всъщност, той е точно 1 час пеша.
Което аз днеска много се изморих, но си заслужаваше, наистина си заслужаваше тази умора. Много ми е красив този Балкан. Как ми се иска да се кача пак, ама е доста далеч. Нищо, че изглежда близо. То всъщност е доста далеч. И вече се стъмва. И сме на Балкан. И аз съм радостен. Добре. Ще се опитам да си намеря занимание. Защото наистина не знам в момента какво да направя. Освен не зная какво да правя. Наистина. Тук на Балкана, освен да си вътре и да се разхождаш наоколо, няма какво да правиш. Но сега трябва да прочета тази табела, която е преди пътя към Ботев. И сега ще ида и ще я прочета. Така. МПС. Това май ми казва, че е забранено за леки коли. Май пише много опасно. Какво пише? Ями, пишете в коментарите какво пише тук. Защото аз наистина не знам. Помогнете ми. Трябва малко да се разходя на този път за Ботев. Което не е най-добрата идея. Защото е при вечер. И сега излизат животните. И за мен е опасно. Може да видя баба Мария отгоре, която вие видяхте с Лука днеска по-рано. Но сега аз отивам да я проверя какво прави. Тук не е високо, ама не е и ниско. Защото... Да! Тука! Баб, сега като дойдеш ще видиш. Здравей! Сега само да поставя камерата и да се е закачил за... Изчакай, след малко ще дойда. Аз си се разхождам. Зная, че съм на Балкана. И аз зная, че знаеш, че знам, че съм на Балкана. И сега хора трябва това да си го закача по някакъв начин на свитчера, което как ще стане, никаква идея. Някак е така. Но мразя, когато камерата направи това. Всъщност не е зле. Оле, прическата ми е много зле. Много. Аз и тук много обичам да си се разхождам, когато е малко по-хладничко, защото наистина е много приятно. И въздухът е много вкусен.
Защо ми мирише на храна? И защо не пуши комина? Много странно. Я да вляза да проверя. Баба Мария ми каза, че камината е пусната. Сега ще видим. Красотата на Балкана. Та-та-ра-та-ра. Здравей! Я поздрави хората. Здравейте! Оле! Много ми натежаха клепачите. Направо не мога да... Окей. Влизаме. Опа! Не мога да отворя, ще трябва малко да блъсна. Опа! Вау. Ето вижте. Ще съм по-далеч от камината, защото може да се случат всякакви неща. Ох, аз сядам да хапвам и ще се видиме след мъничко. Много вкусно. Много е вкусно. Аз сега гледах клипчетата, които съм направил днес, ама не всички, защото просто сега реших да снимам и после ще ги догледам. Единственото, което ме гледа в хляба, е, че не е препечен. Аз тук не видях тостер, така че приемам. Ако гледате влога, докато вечеряте, дайте лайк и се абонирайте за канала. По-скоро сърчице, защото да. Просто са го променили. За жалост. Иначе ще се видим след малко. Ами хора, това е от мен. Ако видеото ви е харесало, дайте палец и се абонирайте за канала с камбанката, за да не изпускате следващите видеа. И чао!